Да се завърнеш в България 18 години след като си е напуснал, следва историята на едно вече пораснало момче, българче по происход, испанец по душа и съдба. Луис е осиновен на годинка от испанско семейство, а днес вече пълнолетен се завръща за първи път в родината си. За разходка, подарена му от испанските осиновители. Владислава Тричкова и операторът Росен Илиев разказват. Някога той е бил дете от системата. На колко години беше, когато те осинових? Бил съм на годинка и малко. Днес има родители, не биологични, а такива, които са го отгледали. И съм голям късметлия. Луис е сбъднатата мечта на Пабло и Кармен. Искахме да станем родители, не можехме по естествен път и решихме да осиновим. Защо не осиновихте дете от Испания? Процесът там е много дълъг. Трябва да минат 8 години, за да можем да осиновим. А не искахме да чакаме толкова дълго. Една приятелка ни свърза с адвокат тук в България и така започна целият процес. Беше ни все тая дали ще е момиче или момче, но истината е, че предпочитахме да е малко. Година след началото на процедурата по осиновяване, Пабло и Кармен вече са родители. През коя година го осиновихте? 2001. Той беше на годинка и няколко месеца. Къде беше първата ви среща? В дома. Беше емоционално. Ти знаеш, че ще е твоето дете, но не го познаваш. Бяхме го виждали само на снимки. Беше много малък. Тък му започваше да говори. Ние не знаехме български, а той знаеше само две думи. Да и не. След първата среща идва и втора, за да могат бъдещите родители да вземат детето си в Испания. Адаптирал се бързо, а истината за живота си разбрал още като малък. Помните ли разговора, когато му казахте, че е осиновен? Да, не помня на колко беше. Той ми говореше за една майка, която щеше да има бебе и ме попита: и ти ли си ме носила в корема? И аз му отговорих: не, не в корема, но в сърцето. Мисля, че ми казаха по толкова обикновен и нормален начин, че дори не ми е направило силно впечатление. С течение на времето му разказали и откъде е. А той казва, че никога не е изпитвал сантимент към България, но откакто разбрал, че е осиновен, знаел, че ще се върне на екскурзия от любопитство. Винаги съм си представил, когато навърши 18 години, ще отида в България. За да обиколя, за да видя нова култура. Затова 17 години след осиновяването, родителите решили да сбъднат мечтата на детето си и да го заведат там, където се е родил. Защо на 18? Защото ставаш пълнолетен. Прието е, че тогава си готов за света. А Луис бил готов да опознае света, но не и да се върне към миналото. Защо снимаме това интервю, без да виждаме лицето? Страх ме е, че може някой да ме разпознае и да ме търси. А аз не искам да знам нищо за никого. Имам семейство в Испания и съм най-щастливия човек на света. А знаеш ли нещо за живота ти преди осиновяването? Не. И никога не си питал? Мислил съм си, че няма какво да ми разкажат. Все пак съм бил само на година и половина. Никога не питал и за българското си име, за биологичните създатели, за дома, в който е живял. Не пожелал да отиде до него и сега, докато е в България. Израснал съм в Испания. Всичко, което съм научил, съм го научил там. Българин или испанец си? Испанец? 100%. Той знае, че има две националности. Но се чувства повече испанец. Да говоря български или да живее тук. Ми е трудно да си го представя. Ще се върнеш ли някой ден отново? Не знам. Независимо дали ще се върне или не, Луис казва, че България не му е взела. Дала му е шансът да живее там, където е сега. Точно с тези родители и точно на това място. За Здравей България, Владислава Тричкова.